Какво правих днес? Доста странен въпрос, трябва да изреждам всичко, което съм правила днес, но общо взето станах. Много ме болеше главата. Много. След това не учих. Закъснявах за училище, но не закъснях всъщност. Бях на училище и беше адски скучно. И се беше много странно, беше много бавен. След това седях с Виктория, която има рожден ден. И с другите там фруцли. И трябваше да ходя с тях в София Life Club или нещо такова, не съм сигурна. Но тъй като имам да уча, разбира се, което не го правя в момента дори, това записвам тъп клипче, се прибрах. Нашите имат също така годишнина и се наложи да съм на семейната вечеря. И общо взето беше това. Предполагам, че вечерта, т.е. от този момент нататък, ще правя някакви странни неща, които ще бъдат обичайни. Но това е. Странно, защото за първ път снимам клипче и да си говоря с компютъра наистина е странно. Но може би ще видим. Не знам.